Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, дядо Коледа малко подрани при мен. Шегувам се, благодарение на OZONBG, днес ще имам възможността да ви представя и ревюирам мониторът на Acer XF240H, който е 144 Hz гейминг монитор. Преди да видим какво се крие вътре в кутията, искам да ви припомня, че на 27 ноември понеделник е Cyber Monday-ът в OZONBG и ще има продукти с промоция до 70%. Дори и на Cyber Monday ще може да използвате нашият промокод PACTA и PACTA TECH, за да свалите с още 3% от вече направената промоция. Може да използвате нашите промокодове сега, които ще намалят от цената ви с 3 или 10%. Това е и вътрешността на самата кутия. Това тук е долната част от стойката на монитора. Тук долу се крие и горната част. Време е да видим и какви кабели има в кутията. Първо виждам един DVI кабел, следва един захранващ кабел, следва още един захранващ кабел, който обаче е с различен щепсел, така че в зависимост от това с какви контакти разполагате у вас, ще изберете един от двата. И накрая имаме кабел с DisplayPort. Нещо много важно! Тук имаме книжка. В книжката обаче може да намерите и 3,5 мм жак. Защо ли? Защото този монитор разполага и с две колонки. Ето тук се крие и самият монитор. Ето го и него. Както виждате, по-широк е дори от мен. Размерът му е 24 инча. Ето го вече и сгубен. Както казах преди, мониторът разполага с две колонки. Наистина, звукът им не е кой знае колко добър и впечатляващ, но пък самият факт, че той разполага с колонки, е наистина впечатляващо. Мен лично много ме радва, че има, понеже аз съм постоянно с слушалки и нямам колони, пък и нямам място за колони. И ако аз имах такъв монитор, за мен ще бъде от голяма полза, когато се налага да пускам нещо, така че и останалите да го чуват. Забелязвате ли някаква разлика? До сега мониторът беше... Опа! Ето тук! И само с едно натискане надолу той може да слезе толкова ниско. А пък още по-яко нещо е, ако просто го завъртите ето така, лично аз бих го ползвал така, единствено ако чета някаква толкова голяма статия. Поговорихме си за външността на монитора, а сега е време да поговорим и за неговите характеристики. Резолюцията му е 1920 на 1080p. Началото ви казах, че той е 144 Hz. Какво го прави обаче е по-различен от останалите 144 Hz монитори? Неговата матрица е TN. Да, TN матрицата, ако видите в интернет, пише, че е най-старата и най-често използвана. А защо е най-често използвана? Зададохте ли си този въпрос? Сега ще ви отговоря. Основното ѝ предимство е това, че тя дава най-кратко време за реакция. А именно, това прави монитора много по-перфектен от останалите за гейминг. Реално погледнато, времето му за реакция е една милисекунда. Голям бонус на монитора е, че той притежава AMD FreeSync. Какво означава това ли? Ами, сега ще ви обясня. Ако разполагате с видеокарта AMD и закупите този монитор, благодарение на тази опция на монитора, разбирателството ще бъде по-добро и по този начин възпроизвеждането на картината ще бъде по-гладка и по-чиста. Заболяли са ви очите поради дългата игра или четене нещо на компютъра и сте стигнали до момента, в който трябва да си купи очила? Ами тук, този монитор ни предлага една изключителна възможност. Той ни позволява да контролираме неговата синя светлина, която реално води до болките в нашите очи. Благодарение на тази опция, когато я включвате, независимо дали през деня или през вечерта, натоварването на вашите очи ще бъде по-малко. Стига толкова сме го хвалили. Дайте да видим нещо отрицателно в него. Често казано, аз не намирам нищо лошо, но пък има едно нещо, което лично на мен не ми харесва. Това е неговата долна част от стойката. Както виждате, тя е доста масивна и аз лично не обичам толкова масивните стойки, но това вече е въпрос на избор. Сега може да ми кажете, че съм претенциозен, но не, разполагам с два монитора, които са с различни стойки и лично на мен кръглата не ми харесва и това е единственото нещо, което намирам за отрицателно в този монитор. Това ще бъде всичко от това ревю. Надявам се мониторът да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към това бебче, може да намерите долу в описанието и освен това, абсолютно всички останали линкове към социалните ми мрежи ще бъдат там. Благодаря, че гледахте и до следващия път!